съм добре. Аз съм добре. Сега Ивана. Ивана трябва да сте... Още малко, не, настрани се завърти крака. Така. Сега може да прибереш и другия. Така, да. Стой така мирно. Чакай, да се прибера. Така, да. Дайте ми дъската. Сега дъската. Чакай, Снежи, внимавай как да стои. Дайте ми да те пускам, бе, държате. Чакай, Ивана, дръж. Така, дръж се, аз те пускам ръката, дръж се за мене. Някъде за рамото. Чакай. Да, дай чак. Спокойно. Стига. Аз се чудя те и Хилко как ще се съберат. Тихо, бе. Тихо, не се... Сериозно. Айде същата процедура. Снежа, казвай ни къде е края на дъската. Вече си на края почти. Така, протягаш левия крак, горе-долу на същото разстояние дъската, почти... Да. Тук ли? Да. Да, браво. Браво ми. Още една дъска. Така. Ивана стои. Ивана, премествай си лекичко Още се плъзгай напред. Още напред по дъска. Соп накрая си.